Здравото човешко сърце прави между 60 и 100 удара в минута. Това е най-малко удар в секунда, а ние така сме свикнали то да работи тихо и постоянно, че често пренебрегваме грижите за него. За здраво сърце и добра памет, коензим Q10, хранителна добавка, която ни предлага силно сърце и свежа памет. Нашето тяло има уникална способност само да произвежда това вещество. За съжаление, с годините тази способност започва да намалява, а това означава, че лишаваме от енергия изключително важни органи, като сърцето, черния дроб, бъбреците и мозъка. Коензим Q10 ни дава прекрасна възможност да се справим с тази липса на клетъчна енергия и да дадем на тялото си още дълги години пълноценен живот. Доскоро водех много активен живот. Обичах да спортувам, да излизам, да се забавлявам, пътешествия, заведения, до преди около година, когато умората неусетно завладя ежедневието ми. Аз се събуждах уморена. Кафето не ми помагаше, ходех на работа изнервена, тотална липса на енергия, на сила, на жизненост. Аз работя като автор на рекламни статии и текстове. Работата не е натоварваща, изключително приятна, творческа. Никога не съм си представила, че ще стоя с празен поглед пред лаптопа и мозъкът ми ще откаже да подаде каквато и да било идея. Все едно плува в мъгла. Много точно казано. Липсата на достатъчно коензим Q10 в клетките пречи на оптималното превръщане на хранителните вещества в енергия. А това ни прави уморени и апатични. Затова не се колебайте. Вземете си коензим Q10 60 капсули, които ще ви помогнат да се чувствате отново енергични. Само за 33 евро и 18 цента плюс цена на доставката. Не се колебайте. Обадете ни се сега на телефон 02 402 76 65 или поръчайте онлайн на Здравитал.bg. Колкото повече намалява количеството коензим Q10 в клетките ни, толкова по-често ще се чувстваме уморени и все по-трудно ще се справяме с обичайните си ежедневни задачи. Липсата на коензим Q10 може да причини така наречената мозъчна мъгла, трудно съсредоточаване, главоболие, замъглено мислене и ослабване на паметта. Може да получите мускулна умора, крампи, тежест и по-трудно възстановяване при натоварвания. Като учител по физкултура участвам наравно с децата в спортните игри, които организирам. Напоследък обаче ми е все по-трудно да поддържам тяхното темпо. Аз съм трениран човек. Знам какво представлява приятната физическа умора. Тази обаче е различна. Постоянна и ми пречи дори на ежедневните задачи. Мислих, че се разболявам, но истината се оказа друга. След навършване на 30 години, концентрацията на коензим Q10 в клетките започва прогресивно да намалява. Този процес е неусетен и трудно се диагностицира. Причини за дефицит на коензим Q10 могат да бъдат недостиг на витамин B6, генетична предразположеност, страничен ефект от лечение с статини. Най-често изчерпването се дължи на повишената нужда от енергия в резултат на заболяване, ежедневен стрес и окислителния процес в клетките, когато възрастта напредва. За здраво сърце, бърза мисъл и добра памет, плодовитост и достатъчно енергия, за да посрещнем с усмивка всеки ден. В тази опаковка има 60 капсули, достатъчни за цял месец. Приемат се по 1-2 капсули на ден по време на хранене, което означава, че опаковката ще ми стигне за целия месец. А ефектът е чудесен. Мозъкът сякаш се събужда. Мислите стават по-ясни, а концентрацията по-лесна. Енергията ми се завърна постепенно и за постоянно. За оптимизиране на мозъчната дейност, мислене, памет и концентрация, коензим Q10 ще ви зарадва с отлични резултати само след няколко седмици. Ще намали умората, ще повиши общата ви енергия и подобри физическата издръжливост. Активният начин на живот, който така обичате, вече няма да ви тежи. Така е. Като човек, който държи на добрата си физическа форма, мога да преценя дали дадена хранителна добавка дава ефект. Търсех не временно, а постоянно решение на проблема. А коензим Q10 ми даде точно това.
Не пропускайте тази възможност. 60 капсули коензим Q10 само за 33 евро и 18 цента, плюс цена на доставката. Обадете ни се още сега на телефон 02 402 76 65 или поръчайте онлайн на Здравител.bg.